Здравейте отново, прекрасни мои! Много съм щастлива, че стигнахте до тук. Това е последният ден от маратона Стегнат корем. Това е последната тренировка и днес ще ви покажа какво е стегнат корем с тази тренировка. Сега ще направим няколко упражнения за загрявка. Лягаме по кръг, коленете са горе, дигаме таза, като пускаме кръста плътно допрямо до пода, да няма място за ръка под кръста. Дигаме нагоре, стягаме корема, ръката докосва корема, докосваме как мускулите са стегнати и пускаме. Дигаме ръцете, пускаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега вдигаме и дясно коляно. 1, смяна с ляво. 2, дясно. 3, ляво. 4, дясно. 5, ляво. 6, 7, 8, 9, 10. Таза остава във въздуха. Сега имаме само дясно коляно, ляво. Започваме. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, пускаме таза долу. Вдигаме напред гърдите и раменете. Дигаме дясно коляно, връщаме. Вдигаме напред, вдигаме ляво коляно, връщаме. И започваме с 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно 10. Оставаме тук и само повдигаме гърдите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лягаме назад, вдигаме коляно, изпъваме коляно, изпъваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Левия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Какво правим? Почваме с първо упражнение. Дигаме коленцата горе. Петите са на нивото на коляното. И тук започваме да докосваме пода, връщаме двете страни едновременно. Добре, държим бърдичката към гърдите напред и почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, държим още. 2, няма отказване. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, държим тук. Сега имаме изпълнен левия крак и лакър до коляно. 1, 2. 1, 2. Давай още. 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, още, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно, 10. Добре. Оставаме тук горе с лакът към коляното. Почваме да отваряме десен крак в страни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, започва да гори, 9, 10, 1, държим, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, държим, 9, 10. Добре, пулс, само лакът нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, още 10 държим, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, пускаме. Супер! Момичета, искам да ми пишете след тази тренировка дали имате мускулна треска. Аз ще ви прислушам така или иначе. Това беше яко. Добре, имаме другата страна. Дигаме пак петите горе, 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 горе. И така. Имаме изпънат крак нагоре, лакът. 1. Дай. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре, оставаме тук горе, имаме отваряне на левия крак в страни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Още 1, дай, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, дай, 9, 10, горе, пулс лакът, 1, 2, 3, 4, 5, гори, 6, 7, 8, 9, 10, дай, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, държим на място, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, пускаме. Yes, baby! Yes, baby! Това беше яко. Добре. Дишаме въздух. Дишаме. Ръцете пускаме напред. Дигаме пак коленцата. И пускаме на 45 градуса ходилата.
и връщаме и лягаме на пода. Имаме 1, 2 назад. Давайте. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Коленцата остават тук горе. Дигаме гърдите, дланите са към тавана и помпем нагоре-долу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Последни. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пускаме. Това е супер. Това е супер. Добре, изправяме се и се обръщаме наобратно. Наобратно заставаме на ръце и колене. Добре. Добре. Тук вдигаме коленцата и започваме с левия крак назад, стъпка в страни стъпка. Назад стъпка, в страни стъпка. Друга опция, коляното остава лявото, дясното колено остава на пода, левия крак назад и в страни отново стъпка, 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 само че коляното остава на пода, дясното. Добре, готови сме? Дигаме коляното, почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, пускаме коляното долу и тук сгъваме крачето, имаме ритник нагоре, ритник в страни, коляно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Връщаме. Сега пак вдигаме коленцата и имаме изпънат крак. Ритник нагоре, коляно напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пускаме. Яко! Добре. От тук. Коляно само напред. Вдигаме нагоре коляното и само напред. Само. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Yes! Това е. Аз съм вирвода, хора. Аз съм вирвода. Ако вие не сте, ще дойда през камерата да ви видя. Ако не сте вирвода и вие, просто повтаряте. Не е честно иначе. Само аз да се потя. Това го правя за вас. Добре. Връщаме се. Връщаме се отново. Дигаме крачката горе. Втора опция, коляното остава на пода. Първа опция, коленете са горе, имаме стъпка назад, стъпка в страни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
8, 9, 10. Пускаме долу. Чудесно. Добре, и тук пак имаме с пета редник нагоре и коляно в страни. Започваме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Още 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Почиват малко китките. Така. Добре. Който сеща малко повече натоварване в китките, може да сложите една кърпа навита на роло от китките. А не под китките, под дланите. Ако усещате повече натоварване в основата на дланта или в китката, сложете една кърпа навита под дланите. Така ще намалите тежестта. Добре, връщаме се, дигаме коленцата и тук имаме редник, коляно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. И оставаме на коленца, само десния крак ще се обърне даже на тази страна. Само десния крак, коляно напред. Давай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Последни. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаме. Yes! Ху-ху-ху! Ху-ху-ху! Браво! Много добре. Така. И сме към края на тренировката. Но тук още малко имаме. Така. Спълме левия крак. Дланите са зад тила. И имаме събиране напред. Лаките идват напред към ушичките и коляното навътре да докоснем ляв лакът до ляво коляно. И пускаме. И започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, смяна, другия крак. Изпъваме крачето и започваме нагоре. 1, лака до коляно да се докоснат. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно, 10. Добре, дишаме. Коремчето гори, цялото коремче. И последно упражнение, момичета, за днес и за финал. Ще направим едни обърнати коленни преси. Тук вдигаме таза нагоре, на който му е трудно. От тук съвсем лекичко вдига просто тая част, който може. Още нагоре е хубаво коленцата да докоснат гърдите. Имаме опции за всички и започваме с 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes, baby. Добре. Дигаме горе за последно. Държим 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Това беше просто върха на черешката. Чудесно! Обръщаме се по корем, разтягаме. Коремът ми гори, хора. Надявам се и при вас е така. Ако някой все още има затруднения с активацията на дълбоките коремни мускули, ако чувствате, че не си усещате тазовото дъно, не можете правилно да го активирате, свържете се с мен и ще изготвим програма за активиране на дълбоките коремни мускули, което е нещо малко по-различно от това, тъй като е малко по-интензивен курс. Тук пак работим с дълбоки коремни мускули, но ако след този курс все още не сте почувствали дълбочината на корема си, може би има нужда да поработим още малко с дишането, с фокусирането и това също може да направим заедно. Като аз предлагам курсове и за майки след раждане, с нормално раждане, с секцио. Знаете, аз самата имам 2 пъти секцио в рамките на година и половина, което не е много препоръчително, но успях да се възстановя. Диастазата почти затворена, но това става постепенно с упражнения. Поне съм щастлива, че усещам тялото си, кръста вече не ме боли, имах такива невероятни болки след раждането, месеци след раждането, година след раждането, така че всичко това има решение. Сега сядаме и пускаме гърдите със събрани коленца, пускаме ръцете. Дишаме през носа, издишаме през устата. Дишаме през носа, издишаме през устата. Чудесно. Справяме се. Събираме крачета. Щастливи и доволни от себе си. Аз съм изключително доволна от вас. Изключително много се радвам, че се записахте и че правите това от сърце за себе си и го правите. Знаете, не е за мен, това е за вас. Това е вашето отделено време за вас самите. Всяка една жена има нужда от това време. Протягаме се към тавана, вдишаме дълбоко през носа. Издишаме през устата. Още веднъж дълбоко вдишаме през носа. Издишаме дълбоко, дълбоко. И приключваме. Браво, момичета, за завършването на курса Стегнат корем 2.0. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с мен. Надявам се да се видим отново и ще очаквам снимки, коментари за вашите резултати. Фидбак ще очаквам да ми дадете обратна връзка за това как се справяте, какво ви хареса, какво не ви хареса и всичко, което ще се получа от вас, ще се радвам много. Благодаря ви, хубав ден и до нови